Главният редактор на сайта Бивол за разследваща журналистика Атанас Чобанов на пряката ни линия по Skype. Добър вечер, Наско. Получихте ли вече някаква официална реакция след двете ви публикации за митичния дар от 15 тона медицински консумативи от Обединените арабски емирства срещу 32 тона храни, дарени от български фирми, близки до господин Делян Пеевски, дарител номер едно, както беше обявен от генерал Мутафчийски? Получихте ли официална реакция? Не, нямаме официална реакция. Подали сме заявление по реда на СДОИ до митниците, които са наблюдавали изнасянето и внасянето на тези храни, консумативи и форми. И те трябва да ни отговорят, че 14-дневен срок, остана още една седмица. Да, днеска нашата репортерка е попитала господин Мутафчийски за тези митични 15 тона медицински консумативи и за тяхната съдба. Можем ли да ти пуснем отговора на господин Мутафчийски? Пуснете го, аз не ставам толкова рано, за да го гледам, така че ще ми бъде любопитно. Ето, заповядай. Отговор на господин Мутафчийски. Не съм запознат в детайли какво е дарението. Запознат съм само, че в детайли от резултата от проверката, която разпореди премиера вчера за всички болнични заведения, дали са снабдени с защитни облекла, има достатъчно защитни маски и че и в склад на логистичния щаб има достатъчно такива облекла. За тези дарения те не са предмет на нашата дейност. Вие бяхте обявили, че всъщност 15 тона сме получили. Обявихме, че през нощта е дошла помощ от две частни фирми, които са изпратили, аз си спомням какво обявихме. 30 тона храни от две частни фирми и е върнато евентуално 15 тона медицинско оборудване. Но се оказва, че само 3 тона са медицински консумативи, останалото са форми. Значи много от даренията на частни фирми могат да бъдат всякакви. То не е предмет на нашата дейност, повтарям пак. Ако ми позволите, това нещо тежи 2 грама. Една кутия форми тежи 0,5 килограм. Не може да сравнявате в тонове медицинско оборудване, лични предпазни средства с храни. Просто не е коректно. Наско, това е коментар. Кое е коректно, кое е некоректно? Ами, айде да видим. 2 грама по 15 тона би трябвало да са около 6 милиона маски. Значи, първо не са 2, а са 4 грама маските. Ние го проверихме. И ако бяха наистина 15 тона, трябваше да имаме 3 милиона маски. Но нямаме 3 милиона, имаме 69 хиляди маски. Това го каза шефът на БЧК, който е получил пратката. Да. Така че това замитане и обърканите обяснения на нашия коронализимус, който е забравил кога е слагал престилка бяла, ходи само с черни униформи, показва колко безсрамно, нагло и безочливо се лъже. Нали, няма друга дума за това. За да се прави реклама на депутата Делян Пеевски с повод и без повод. Добре, той спомена и фирмата на Делян Пеевски. Когато, а пък сега се оказва, че нямало отношение към щаба. И защо го казваш, че са пристигнали 15 тона медицински консумативи, като се оказва, че 12 тона от тях са лечебни форми. Ами... Няма логика. Ами хубава храна, както каза Емил Караниколов, нали? Икономическия министър, който... Да, хубава питателна храна, казвам. Питателна храна. А вие обърнахте ли се към пресцентъра на правителството, Наско, за да поискате все пак уточнение за ролята на икономическия министър Емил Караниколов като придружител на българската пратка, която, както каза и генерал Мутафчийски, е на частни фирми? Мисля, че пратихме писма на, т.е. по имейла се обърнахме към Министерството на външните работи, за да поискаме и към с копие до правителствения прес-център, за да поискаме информация колко тона са изнесени и колко са внесени,
внесени, като има разминаване при изнесените 30 тона, защото нашия генерален консул в Дубай обяви във Facebook страница си, че са пристигнали 20 тона. Т.е. губят се някакви тонове храни. И там се губят, да. Там се губят и това е много интересен момент, тъй като до сега не е коригирана тази информация във Фейсбук. Продължава да се дадат 20 тона, пък знаем за 32 тона. Затова казвам, че митниците трябва да дадат точната справка. А днеска видях в BTV, че и те направили разследване, моля ви се. Да. Все пак цитират, че и от нас тръгна всичко, но били открили формите в склад на БЧК. Ние ги следвахме тия форми с камиона и показахме снимки как ги разтоварват, но добре, те са ги открили. Да. И казват, че щяло да има държавна комисия, която ще брои формите, дали са колкото тона там се казва, 9 или 12, да брои маските. Ей, Богу, имаме митници, в които всички тези неща се декларират с манифест. Би трябвало там вече да е налична тази информация. Каква комисия, защо комисия ще ходи да брои, какъв е този цирк? Обявете, нали, просто манифестите на фирмите, които са изнесли храните и са внесли формите, за да видим колко тона са излезли, колко са влезли, обмитени ли са, нали, колко от тях са консумативи, колко са формите. Тези неща са документирани. Сега тази комисия, между другото, е добър повод журналистите да поискат да осъществят контрол при броенето, защото ние имаме снимки, документирали сме количествата форми, които се разтовариха там и ако се окаже, че са изчезнали някаква част от тях и са заместени с маски, примерно, има някакъв опит за манипулация, за да се скрие, нали, да, резила. Тоест, ти съветваш ние, така, журналистите или те журналистите, които имат достъп до брифингите, да ходят също и да броят формите. Това е чудесно занимание. Да, защо и да теглят, да видят дали са по половин кило, дали маската е 2 грама. Разбирате ли, не може такава наглост да излиза за да бъдем някакъв с лампази и да обявява неща, които противоречат на законите на физиката. И народа да му вярва. По времето на Соца Наско броихме преброяване на дивите зайци. Имаше такъв знаменит филм на Едуард Захариев. Нали? За целият абсурд на Соца. Сега ще броим форми. Значи тази история, Люба, е топ сред колегите от чужбина, които работят активно, разследващи журналисти върху истории по свързани с вируса и кражбите на обществени поръчки. Да. И формите определено се харесват най-много на всички. Защото, както вече си казахме, Искалин Тодоров, някой от нашите преживелици по време на коронавирус кризата придобива толкова комични черти, че всичко това напомня за края на Соца. Обаче, не мога да разбера логиката на това Емил Караниколов да придружава тази пратка. Вие разбрахте ли тая логика? Имате ли някакъв официален отговор? Дявол да го вземе. Не, нямаме официален отговор. Той се скри под карантина, въпреки че беше ясно, че, нали, има правила, като пътува в страна извън Европейския съюз, като се върне, трябва да е под карантина. Тази карантина е много удобна. Да, и той явно е заминал с ясното съзнание, че отива на карантина. Нямам обяснение. Сега, имаме едно обяснение, защото толкова абсурдна ситуация, трябва да има някакво логично обяснение и то е да се замаже един дипломатически скандал, за който писаха в Fox News. Да. Преди време, и който е свързан с една визита на двама висши български прокурори, обявена тържествено от Гешев, прати от двама прокурори да се договарят с дубайски, с колегите си от Емиратите за сътрудничество, а всъщност за да се разберат дали ще им дадат Гешев. Васил Бошков. Да. Да, Бошков, нали, който е там от два месеца вече. Да. Сега, Fox News списъка, ние го потвърдихме чрез наши източници, за които вярваме и които са, нали, засякохме го през различни източници, че е имало инцидент. Нашите прокурори са били придружавани от оперативни работници и в един момент, когато са се срещнали по тяхно искане с Васил Бошков и Георги Попов, те са извадили заповедите за арест на Интерпол,
преведени на арабски, предявили са ги на местните си колеги и са казали, ние ги задържаме и ги отвеждаме с нас. Местните полицаи са се възпротивили, на... защото все пак съдът там не се е произнесъл и се е стигнало дори до физическо стълкновение между прокурорите и оперативните работници и полицаите от Емирата. Чух това и... ти да каза в деня с Веселин Дремджиев. Аз продължавам да се цъкля, извинявам се много, на тази случка. Люба, аз го допускам го, защото начало на прокуратурата стои един човек с явно психически отклонения, който се възприема като инструмент на Господа. Не говоря вече за интелектуалното му ниво, което е отчаяващо ниско за такъв пост в държавата, но вече говорим за психически отклонения, така че допускам го, че той е дал разпореждане да се действа именно по този начин. Добре, Емил Караниколов, ключова фигура ли е в целия този скандал? Как да търсим продължението? Значи, ключовото е, че Барба Ганюс по стар прабългарски обичай праща един товар кожи, нали, на другия там, на краля, който му се е разсърдил. Това се случва с тези 30 тона храни. Опит за сдобряване. Това е дипломация на даровете. И понеже и в емирствата все пак патриархалните и средновековни нрави са на почет, там може да са ги приели благосклонно тези дарове, нали, за да се тушира дипломатическото напрежение. Такова е имало и трябва да се пита, и ние ще питаме външно министерство, колко пъти нашият посланик там е бил викан през последните два месеца за да дава обяснения за тази дипломатическа сценка, нали, която очевидно е огромен скандал. Очевидно ще трябва да се търси и официалната реакция на правителството. Да. За всичко това. Ние се опитваме, но те не отговарят. Не, когато питаш за такива неща, те мълчат. Когато ги засечеш, нали, вече на живо е друго, но нямаме достъп до премиерското тяло. Ние, ако имахме достъп, щяхме да го питаме първото нещо. Имате ли дете от госпожица Йовчева? И казва ли се детето Ема? Нали, това е въпрос, който веднага ще зададем, ако ни пуснат на брифинг с участието на премиера и имаме микрофон. Да, добре. Ще подскажем някои от тези въпроси на нашата репортерка Златина. Тя се оказа доста смело момиче. Мисля, че тук що и закри достъпа до брифингите. Добре, ще видим. Ето, това са тестове, тестове, тестове. Тествайте, тествайте, тествайте. Следвам. Това е да дълбае като китайската капка, дано да успее. Добре, много благодаря за това включване на главния редактор на сайта за разследваща журналистика Бивол Атанас Чобанов с допълнителен коментар за броенето на форми, което предстои. Това беше всичко тази вечер. От честно казано, продължаваме следващата сряда.